Зареждаме на 100. Зареден на 100. Дръпни се. Дръпни се. Зареди на 200. Вентрикуларна тахикардия. Доктор Грубер, вън. Какво му дадохте? 6 мг аденозин венозно. Зареден е на 200. Дръпни се. Дайте 100 мг лидокаин. Пак 200. 100 мг лидокаин и 5 мг верапамин. Доктор Грубер. Моля ви, направете го. Ще го оставим да поспи няколко часа. Моля ви да напуснете стаята, доктор Грубер. Благодаря. Ларс се нуждае от ново сърце. При това по-бързо, отколкото мислихме. Госпожо Шнайдер, добре ли сте? Медитирам. Това води до просветление. Трябва и вие да опитате. Да. Не. О, не. Александър, какво има? Открих нещо, което може да те заинтригува. Слушам те. Създадохме генетичен профил на Ларс Висдорф. Да улесним търсенето на евротрансплант. Благодаря. И? Но може да се окаже безсмислен, защото момчето носи женски геном. Какво? Но в това няма смисъл. Все пак не е жена. За това се обаждам. Когато нещо няма смисъл, то е в твоята компетенция, нали? Добре, хубаво. Може ли в лабораторията да са объркали нещо? Повторихме теста 2 пъти, но за трансплантацията няма значение. Просто исках да знаеш. Много мило от твоя страна. Благодаря. Ще се чуем. Няма проблем. Мислех, че проблемът е сърцето. Просто рутинна проверка, Ларс. Помниш ли някога да си бил болен като малък? Тежко болен. Не, поне аз не си спомням, но защо питате? Кажете. Кой ви позволи да влезете тук, доктор Грубер? Доктор Фишер. Аз бих искал да поговорим. Моля. Всичко е наред. Повярвай ми. Слушам. Открили сте женски геном в кръвта на момчето. Защо аз не знам? Не смятам да обсъждам пациента си с вас. Достатъчно лошо е, че доктор Канвайлер ви е информирал. Вижте. Доктор Канвайлер постъпи правилно. Надявам се, знаете за връзката между левкемията и вирусните сърдечни заболявания, какъвто е случаят при Ларс. Разбира се, да. И? Ето. Белакът е видимо оголемено. Ако ви интересува. И какво заключихте? Че е боледувал от левкемия? И какво? Да. Но е бил много малък. Очевидно са намерили донор. По-точно донорка. От тук е женският геном. Дареният костен мозък произвежда чужда кръв в тялото му. Женска кръв. Да. Александър. Какво искаш?
достъп до вашата база данни. И защо? Защото смятам, че анонимният донор е майката на Ларс. Разбираш ли? Нейната кръв крепи живота му. Това е слабо, вероятно. Трябва да проверя. Слушай, тогава са трансплантирали в най-близката голяма болница. И тя е тук. Може да забравиш базата данни. Минали са над 10 години. И нищо не е било дигитално. Александър, спри с твоите игрички. Идваш ли? Дано не си алергичен към прах. Тук сме. Трябва да работи. Всичко е подредено. Желая ти успех. Аз изчезвам. Александър. Забрави за мен. Трябва да ръководя отделение. Александър. Не. Какъв е проблемът на Фишер? Дали ще повярваш или не? Тя много ми приличаше на теб. Вярно. Вярно. Не, Б, трябва ми Б. Как ще прилича на мен? В, да. Преди подхождаше към всеки случай като теб. Самостоятелно, без да се съобразява. Веднъж обаче прекрачи границата и пациентът почина. Тъжна история. Даже тъпа история. Ясти ги. Да. Протоколите от интензивното. Б. Момчето се казва Виздор. Б. Да, знам. Ето, след този случай спазва предписанията като никой друг. Ето. В. Благодаря. Висдорф Ларс. Левкемия. Госпожа Ангелика Бахман. Ларс. Ние открихме нещо за майка ти. Наистина? Да. Явно не винаги си имал само лош късмет. Щом казвате? Да. Открих, че като много малък си имал левкемия. И това е късмет, така ли? Не. Късметът е, че като малък си получил костен мозък от донор. И това ти е спасило живота. Честно? Да. И този донор на костен мозък. Може би е майка ти. Ако искаш, може да отидем утре при нея. И сам ще я питаш. Стига да искаш. Забравете. Няма да ме пуснат от тук. Искаш ли? Да, искам. Това е пълна лудост, доктор Грубер. Не може да го товарите така. Не знам за какво натоварване говорите, щом това е най-голямото желание на момчето. И защо сте сигурен, че жената донор наистина е майка му? Защото ако грешите, доктор Грубер, това ще срине момчето. Да. Но пак ще му помогне. Има пълно съвпадение на 8 от 10 антигена. Не е доказателство, но показва, че донорът и реципиентът са роднини. Доктор Фишер, момчето има нужда от майка. А аз от вашата помощ. Моля ви. Госпожи и господа, знам, че в района на Хал вали и вали и вали сняг, въпреки глобалното затопляне. След обед се очакват силни ветрове до 7 бала и на височина над 2000 метра обилни снеговалежи. Така че, ако питате мен, останете вкъщи пред уютната камина, а сега ще ви стопля с музика, която всички обичат.
Госпожа Бахман? Да, моля. Добър ден, аз съм Мартин Грубер. Лекар съм. Това е Ларс Виздорф, мой пациент. Здравейте. Здравей. За какво става дума? Да. Вижте, на 3 години Ларс е получил костен мозък от донор. Открихме, че вие сте били и този донор. Но боя се, че е станала грешка. Не вярвам, госпожо Бахман. В документите пише вашето име. Освен това, Ларс търси майка си и аз му помагам. И смятаме, че има голяма вероятност тогавашната дарителка да е майка му. Затова сме тук. И двамата мислим, че вие може да сте майка му. Добре, да. Тогава наистина дарих костен мозък. Радвам се, че ти е помогнал, Ларс. Много се радвам. Тогава просто отговорих на обява във вестника. Съжалявам, но аз не съм твоята майка. Не е вярно. Ларс, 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 успокой се, успокой се. Вие лъжите. Моля те, Ларс, успокой се. Върви в колата и ме чакай там. Не виждате ли? Тя лъже. Върви в колата и ме чакай там. Госпожо Бахман, съжалявам, че ви се натрапих така, но обстоятелствата го изискват. Разбирам, че тази ситуация ви... Ситуацията не ме притеснява, но вече ви казах, доктор Рубер, аз не съм жената, която търсите. Съжалявам, че разочаровах момчето. Моля ви, кажете му го. Знаеш ли какво мисля? Повечето майки, които оставят децата си в дом, не го правят, за да се отърват от тях, а за да ги спасят. Да, понякога майките вършат странни неща за децата си. Мамо, възможно ли е да има причина една жена да гледа детето си в очите и да го лъже? Да, възможно е. Когато е нещо трагично. Грубер. Доктор Грубер, Фишере, веднага докарайте пациента ми. Спешно е. Намерихме сърце за него. Ларс. Какво има? Добре ли си? Имам добра новина. Искаш ли ново сърце? Да. Искам ново сърце? Да. Имаме едно. И защо? Защо ми е сега? За да живееш, Ларс.
Кула Инсбрук. Тук специален полет Алфа Делта 605 до Инсбрук. Тук Кула Инсбрук, Алфа Делта 605. Каква е вашата позиция? Намирам се на 30 мили южно от масива Каунертал. Насочете ме за кацане. Бурята е доста силна. Препоръчваме курс 270. Повтарям, препоръчваме курс 270. Отказвам кула. Ще се забавя поне с един час. Човешки орган. Приближавам по 120. Повтарям, приближавам по 120. Разбрано, нов курс 120. 120. Желая ви успех. Благодаря, край. Не се тревожи, Лили. Ларс е борбено момче. Кула! Тук специален полет Алфа Делта 605. Чувате ли? Кула, тук специален полет Алфа Делта 605. Чувате ли? Обадете се, момчета. Не ме оставяйте сам. Мамка му! Мамка му! Мамка му! СОС! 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 Пациентът спи дълбоко, кръвното е стабилно. Е, добре. Първо да видим как изглежда левият вентрикул. Има достатъчно време, докато дойде сърцето. Компресия и скалпел. Лоши новини. Ти си наред. Мартин, какво се случва? Моля те, кажи, че не е вярно. Добре, ще събера кризисния щаб. До скоро. Басти не е пристигнал в Хал. Но... Вероятно е паднал. Планински спасители. Тони, искам връзка с кулата и летищните власти в Инсбрук. Веднага. Здравейте. Да. Много добре. Къде? Да. Благодаря. Е? Самолетът е локализиран. Къде? Така. Тони, имаш ли молив? Точно... Тук. Тук. Под дяволите. Да, но това е в средата на лавинната зона. Вероятно се е надявал новият сняг да умекоти падането. Добре, какъв е планът? Какво следва? Сега вече не следва нищо. Моля? Опасността от лавина е голяма. Да, но... Тъмно е като в рок. Можем само да огледаме отгоре, когато се съмнее. Под дяволите цяла нощ вали. Ако излетите сутринта от хеликоптера, няма да видите друго, освен снежна покривка. Да, това го знаем. Разбирам. Просто ще отпишете Бастия? Няма да отпишем Басти. Но трябва да изчакаме. Няма друг вариант. Какво да кажа на Ларс? Извинявай, вчера беше тъмно. Щом самолетът се е разбил, кутията със сърцето е изхвърчала. Ще я търсиш цяла вечност. А ако самолетът е цял? Ако Басти е още жив, тогава какво, а? Можем да спасим двама души. Да.
Добре, разбирам, че сега не става. Но утре сутринта отиваме там и ще търсим Ханс. Това е последният час и на двамата. Ханс! Добре. Но щом ти кажа, се връщаме, Мартин. Връщаме се веднага. Веднага, Ханс. Да. Александър, чуваш ли ме? Аз съм в хеликоптер. Слушай, направи ми услуга. Това е ново, будиш ме от сън. В момента имам друг проблем. Слушай, искам да сравниш ДНК от костния мозък на донора с тъканна проба на момчето. Чули ме? Мислих, че донорът не му е майка. Искам да съм 100% сигурен. Ще отнеме доста време. Ще се обадя, щом дойдат резултатите. Да. Благодаря, Александър. Грубер, край. Е, как е той? Вече няма време. Поисках изкуствено сърце от Нюхен. Това е лудост. Шансът да оживее под 10%. По-точно 4,8%. Мислите ли, че доктор Грубер има по-голям шанс? Изкуственото сърце е единствената алтернатива, която имаме. Добре. Изглежда относително стабилен. Доктор Камвайлер се обажда. Свързвам ви. Александър, слушам. Казвай. Имаме проблем, Мартин. Доктор Фишер пак се върна към стария рисков подход. Иска да постави изкуствено сърце. Но какво ще прави с изкуствено сърце? Ларс няма да оцелее. Александър, дай ми секунда. Александър, ние сме на един час от самолета. На един час. Моля те, трябва да я спреш. Чули ме? Как да помогна? Носи спешна доставка от Униклиник в Мюнхен за доктор Фишер. Аз съм... Доктор Кристина Фишер, вие ли сте? Доктор Кристиан Фишер. Колегите пак са си направили шега. Много смешно, много. Потвърдете получаването. Ето. Довиждане. Добре. Така. Отгоре не се вижда нищо. Кръгла нула. Трябва да внимаваме за всяка издатина. Да, и са сигурни, че някъде е тук. Абсолютно сигурни. За Бога. Може да е навсякъде. Ханс. На 12 часа. Какво? Какво е това там? Направо, той е. Да, той е. Басти! Басти! Хайде, бързо. Да вървим, хайде. Чакай. Ако това падне, ще ни погребе. 20 минути и сме там. Ти ми обеща да се върнем, ако аз преценя. Ханс. Виждаме самолета. Тръгвай. Добре. Но ако чуеш силен пукот, дай газ. Басти! Под дяволите. Върви горе. Басти! Той не е тук.
Липсва и кутията със сърцето. По дяволите. Къде може да е? Какво има? Бързо, бягай! Тръгвай веднага! Бягай! Мартин, изчезвай! Бързо! Не се мутай! Мамка му! Знам, че е много лошо да не познаваш майка си. Когато не знаеш как изглежда. Но и да не я познаваш, тя би искала да се бориш. Чуваш ли, Ларс? Дяволите. Мамка му. Виж. Виж това. Не бива да казваме на мама. Мамка му. Мрази лавини. Ханс, Басти, трябва да е някъде, нали? Преди горе имаше един заслон. Почакай. Да, тук. Точно тук. Влез. А, колега... Да познавате доктор Кристиан Фишер? Тук ли работи? Не. Гледай ти. Доктор Кристиан Фишер казва се като вас. Много смешно. Предупреждавам ви, Канвайлер. Предупреждавам. Заслонът е там. Басти! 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 Слава Богу! Басти! Хей, Басти! Ще се справиш, Басти! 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 Хайде, Басти! Събуди се! Басти! Ханс, не дей, престани! Дръж се! За Бога, Ханс, престани! Престани! Той... Какво? Мъртъв е, чуваш ли? Мъртъв! Не. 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 Мамка му. Мамка му. Да, Басти явно е имал план. Какво да прави със сърцето? Разбираш ли, той кой е взял? Въпросът е, къде е сърцето?
Ако наистина съществуваш, помогни ми. Няма ли да преживее операцията? Ларс? Операцията, може би. Въпросът е дали организмът му не е толкова слаб, че да не се справи със сърцето. Наистина, за него няма чудеса, а? Това е за теб, Басти. Човешки орган за трансплантация. Вярвате или не, доктор Грубер е открил донорското сърце. След 20 минути ще е тук. Колко ще продължи, Мартин? Трудно е да се каже. Най-малко 2 часа. Той ще се справи. Благодаря. Благодаря, че ми се обадихте. Разбира се. Как е той? Още е в операционната, ще мине време. Добре. Ако има нещо, ще ме намерите в болничния параклис. Да. Мислех, че вече не използвате молитвите. Гледайте на това като на реформаторски подход. Да. Доктор Грубер, да. Резултатът от ДНК сравнението на Ларс Висдорф. Благодаря. Моля. Родителството е потвърдено. Извинете ме, трябва да вървя. Сукция. Това не изглежда добре. Трябва да защипам съда. Клема. И пак сукция. Госпожо Бахман. Доктор Грубер. Бих искал да говоря с вас. Но аз не искам да говорим. Да, излъгахте го. Той стоеше пред вас и вие го излъгахте в лицето. Вие знаете, че сте му майка. И аз го знам, доказахме го. Чуйте ме, синът ви е зле. В този момент му трансплантират сърце. Елате, госпожо Бахман. Ларс се нуждае от вас. Госпожо Бахман.
Вие нищо не знаете. Моля ви. Добре. Слушам. Тогава бях на 16. Не забременях, защото не познавах предпазните средства. А забременях, защото бях изнасилена. И нямах нужда от дете, което постоянно да ми го напомня. Преди 14 години взех решение и няма да го променя. А дареният тогава костен мозък? Съвпадение или? Не. Във вестника пишеше датата, когато са го намерили. Веднага разбрах кой е. Какво да направя? Да го оставя да умре? Не. Направили сте това, което прави една майка. Защитили сте детето си. Госпожо Бахман, не съм тук да ви упреквам. И аз не мога да съдя станалото преди 14 години. Тук съм, защото синът ви се нуждае от вас. И не става дума за вас, а за него. Когато след няколко часа Лар се събуди от операцията, ще му трябва смелост, увереност и мъничко надежда. Съвсем малко. Само вие може да му ги дадете. Вие сте му майка. Добре, приятели. Да помогнем на мотора да запали. Лопати. Зареди на 50. Зареден. Дръпни се. Зареди на 100. Зареден. Дръпни се. Хайде, хайде. Още веднъж. Зареден. Дръпни се. Зареди на 150. Зареден. Дръпни се. Хайде, още веднъж 150. Зареден. Маската на устата. Извинете, не може да влизате. Но ще влезем. Аз съм доктор Грубер и поемам отговорността. Благодаря, сестра. Час на смъртта 17:25. Не. Опитахме всичко, Мартин. Имаме пулс. Бие равномерно и спокойно. Поздравления. Благодаря.
Преди 2 седмици получих ново сърце, а сега се катаря по дърво. Наистина ли ще живееш при майка си? Да. Още не мога да свикна. Заедно с нея ще разпределям пощата, така каза. Ти пита ли я защо тогава те е оставила? Не иска да говори за това. И честно казано, за мен не е толкова важно. Ще ми идваш ли на гости? Да, разбира се, че ще идвам. Но за сега ми трябва време за себе си. Не е проблем, нали? Не. Естествено. Преобърнахте живота ми, доктор Грубер. Да. И май никак не съжалявам. Грижете се добре за него. Това искам. Да. Всичко хубаво. Благодаря. Довиждане. Може ли? Разбира се. Чао. До скоро. Ларс, скоро пак трябва да дойдеш. Имаш да отработваш дълг. Ремонтът те чака. Вярно е. През цялото време те интересуваха само парите за ремонта. Точно така. Най-сетне го разбра, а? Това е. Благодаря, Мартин. Благодаря за всичко. Ела тук. Всичко хубаво. Когато мъж казва на жена, че има нужда от време за себе си, да, иска да скъса с нея, нали? Да, подозирам, че е така. Горе-долу, да. Супер. Значи той скъса с мен. И сега имам бивше гадже, преди да съм имала гадже. Кой друг може да го каже? Всички вие сте ненормални. Ябълката не пада далеч. Я стига. Да. Ние сме просто Грубер.